село Павелче съм вече цял месец, който прекарах тук, докато съм част от резиденция Баба. Това е артистична резиденция за артисти, които отиват в села или малки градове далече от столицата, за да децентрализираме малко културата, която се е съсредоточила в едно единствено място, и затова такива резиденции са невероятно ценни, защото благодарение на тях културата отива по-далече от столицата. В този един месец трябва да създам артистично произведение, което да бъде свързано с хората, които живеят в мястото, с мен като артист, с всичко, което е наоколо и, разбира се, с централната тема, около която се върти резиденция Баба, и това са да намериме знанието от по-възрастните хора и да го пресъздадем по собствен начин. Целта на тази артистична резиденция е да дойдеш на място и благодарение на хората и обстановката да избереш с какви средства ще се случи проектът ти. И тогава аз видях детската градина, в която много поколения деца в село Павелче са минали, са прекарали детството си. И когато я видях, беше напълно ясно, че нещо трябва да се случи тук, защото са се запазили толкова ценни неща, артефакти от миналото, които много трудно се намират, и аз обожавам да се ровя в такива неща, и затова просто ги прегърнах, събрах ги, подредих ги около себе си и разбрах, че проектът ми ще бъде свързан с миналото и ще бъде свързан и с настоящото, и затова използвах възможността да създам Escape стая. Идеята не е просто да се върнем в миналото и да си играем на Escape стая, а да открием чрез спомените в тази стая кои хора са живяли тук. Някои от загадките са свързани точно с тях, да открием по старите снимки дали ще познаем кой е този човек, който живее в селото днес. Въпросът е да намерим корените, които ни свързват с това минало, за да стигнем до това, което израства от тях в днешния ден и ще израсне още повече в бъдещето. В тази детска градина в момента има още двама артисти, които работят по различни проекти. Единият проект е смес между визуална поезия и изложба с предмети, които хората са споделили с авторът на инсталацията. И още една артистка работи върху връзката между бабите и внучетата, но не просто между бабите и внучетата, а между поколенията и между мястото, в което се намираме. Аз дойдох от Италия, съм италианец. Участвах в този проект Резиденция Баба заради една покана от една приятелка, Галия Димитрова, кураторка на проекта. И пробвах да участвам и се получи, и така стана. Идеята ми беше да дойда тук и да работя с фотография. Аз съм директор на фотография и режисьор в Италия на документално кино. И тук исках да експериментирам малко с хора, с срещи и така да не използвам видео, защото като цялата година се занимава с видео и беше по-интересно да се занимава с снимки, защото е нещо по-лесно, по-бързо, да кажем, като стил, като начин на работа. И правих няколко портрети на хора и търсих да се занимава с спомени. И спомени, които май могат да са свързани с любов. Така че говорих с хора за това, което им беше любов в живота, като даде някаква красота на живота им. И после питах на хора да ми дават няколко обекти, които могат да са спомени за тази изложба. И така че искам да търся начина, по който тези разкази могат да стават 3D, по-реални. Разкази в документално кино не се занимавам с разкази, с снимки, с картини, но търсих нещо по-конкретно, по-материално, да давам така чувство на разказите на хора.
помещение тук, по шведската стена ще го разпознаем, че е било физкултурния салон на детската градина. В момента се намираме на подземния етаж. Тук има много голямо пространство, което е служило за кухня. Даже вчера то оживя, защото децата правиха ателие по правене на сладкиши. Ето в това пространство тук е моето творческо занимание в рамките на проекта Резиденция Баба. Аз съм вече влюбена в Резиденция Баба, тъй като за това лято това ми е второто участие в тази програма. Преди 2 месеца беше в едно видинско село и тъй като вече бера плодовете от предишния проект, под плодове имам предвид точно това, което е мисията на проекта. Сплотяване на общности, съживяване на занемарени пространства, повдигане на духа на хората и просто виждам, че това като една магия вече си дава плод едва месец и половина по-късно. И когато получих и покана за второ участие, нямаше как да се разколебая. Сега тук изследвам връзката между поколенията в контекста от баба на баба на баба. И ми е много интересно да изследвам дали връзката на бабата и внучето еволюира или по-скоро деволюира. Тъй като имах възможността да интервюирам жени на 80 и повече години, които споделят какво огромно влияние е имало за техния живот тяхната баба. В същия момент, интервюрайки малки деца и младежи, има една такава тъжна картинка и тенденция, че сантимента, който имат към баба си, се базира на това дали им е дала пари за игра, за електронна игра. И това доста ме натъжава, защото познанието, което преди бабите са давали на своите внуци, е служило на тях и за поминък, и за справяне в живота. А сега тази връзка е някакси много меркантилизирана, много нарушена. В градска среда наблюдавам ситуации, в които кариеризма в живота на бабата наделява до такава степен, че тя избира да не присъства в живота на внучето си. Това за мен е болезнена тема. Едно от нещата, които направих е да събера дечица на различна възраст от Паволче и да им задам въпроса какъв е най-скъпият ти спомен с баба ти. И едно дете ми написа: "Мила моя бабо, аз си спомням как на 8 години ме заведе в Сапарева баня и не мога да го забравя. Както на 9 години ме заведе в Китен." Тоест аз изследвам емоцията като един ресурс за това малкото дете, тъй като това ми е много лична тема. В момента съм майка на 4-годишно дете и виждам как положителната емоция в ранното действо е много ценен ресурс за създаване на една устойчива, психически устойчива, емоционално устойчива личност в бъдеще. И много ме интригува това как бабите допринасят за този емоционален ресурс в живота на внуците си. Точно на септември, преди 20 години, съм дошъл за първи път в България, благодарение на програма Еразмус. Това е много хубаво, нали, тази месец в Паволче да има шанс да говоря с бабите и с дядоци. Много е хубаво. Това не ми беше възможно преди 20 години, а сега мога и така, че имам предвид, че също в бъдеще ще се върна пак. Много ми е силна връзката с България.